И тези хора са изхвърлени вън. И най-лошото е, независимо, че не ми става смешно, защото е толкова нелепо, че реакцията може да е малко странна, но на тези хора им се събира дарение. На тези хора им се казва, трябва да дадете дарение. И те казват, ние нещо имаме проблем с тези неща, ние сме гладни. Примерно, ние казвам, аз съм гладен. Аз съм дошъл, примерно, от еди къде си и нямам пари. Така, тук пари се дават. Това е време за даване на пари. Тук няма, т.е. в тяхната служба няма време за това. Те прибират пари, там лидера, крадеца лидер, пастора, който си е крадец и разбойник, така казва Библията, не го казвам аз, само, който прибира парите, има време да събира пари. Някои църкви събират дори по няколко пъти на служба дарение. Okay? И отделно събират десятъци, отделно събират приноси и отделно не знам си какво. Нямат време да дават от тези пари. Нямат определено време, в което казват, добре, сега ние днеска събрахме 1000 лева, 100 лева, 2 лева, 2000 лева, 20 000. Няма значение колко, нали? Ние събрахме тези пари, сега е време да дадеме. Това е което правят хората в Новия Завет. Значи хората в Новия Завет, тъй като са разбирали това, което Бог иска, което е толкова ясно описано в закона, казва, добре, вие сега имате вашите десятъци, приноси, дарения, каквото искате, нали? Там отделили сте някаква сума. Новия Завет така казва, нещо, което си направил на радостно сърце. Нали? Днеска съм получил, примерно, по някаква причина, заплата, или някой ми е дал 2 кила картофи, или съм си прекопал нивата и съм си събрал там някакви неща, все едно, нали? И от тях искам от сърце да дам нещо. В днешно време пасторите ти казват, че ти трябва да го занесеш в Божия дом и го крадат. Там го открадват и ти повече не го виждаш. Сега някои неща, като по-безполезни, се раздават. Например, ако има един тир с брашно, пастора не може да го изяде. Нали? Той не иска да го изяде, той почва да раздава този тир с брашно. Но ако му дадеш един тир с пари, няма да ги разведе на никога. Това е гарантирано. Този тир с пари веднага ще бъде превърнат в някаква огромна империя пасторска. И този пастор ще построи 1000 сгради и ще си купи хубава кола, някои ще купуват самолет, каквото иска да си купуват, нали? Всеки от нас отговаря в края на кращата. Така че вие се превръщате в съучастници на крадци. Нали? И особено тези, които членувате, които сте лоялни, верни членове на вашата черква, в края на краищата вие сте съучастници на крадци. Защото виждате, че вашия пастор краде и не дава на никого нищо. Вие го виждате. Защото те минават, примерно да кажем 2-3 седмици, човек не може да ви види. Каже, да, добре са. Тук събрахме някакви дарения, но ние откъде да знаем за какво служат тези дарения? Добре, ама като стоиш там